царството на човешкото тяло има голяма военна сила – имунната система, чиято задача е да защитава тялото от враговете, като вирусите, бактериите и раковите клетки. Взаимодействията на имунната система с даден тумор могат да се опишат с имунния цикъл на рака. Имунната система се състои от някои специализирани единици. Можем да разглеждаме един от видовете имунни клетки, Т-клетките, като пехота, лимфните възли като щаб, а кръвоносните съдове като пътеки в гората. Когато ракът започва да се развива, това изглежда сякаш вражеските сили незаконно са построили замък в гората на тялото. Основата на този замък е туморната микросреда, която имунната система на организма трябва да инфилтрира и атакува. Анти-PD-L1, лилавият генерал, предотвратява деактивацията на Т-клетките, възстановявайки противотуморния имунитет, за да може Т-клетките да убиват раковите клетки. Анти-VEGF, зеленият генерал, е утвърден агент на антиангиогенезата, който нормализира съдовата система на тумора, за да инхибира растежа и метастазирането му. Освен това, анти-VEGF осигурява техническа подкрепа на армията от Т-клетки чрез своите VEGF-медиирани имуномодулаторни ефекти, усилвайки медиираното от Т-клетките унищожаване на раковите клетки от анти-PD-L1. Анти-PD-L1 и анти-VEGF работят заедно, за да създадат по-благоприятна среда с цел максимално да повишат потенциала на имунната система да елиминира рака. Анти-VEGF стимулира съзряването на дендритните клетки, с което им позволява по-лесно да откриват туморните антигени. Анти-VEGF повишава ангажирането и инфилтрацията на Т-клетките в тумора, като нормализира съдовата система на тумора и помага на лимфоцитите да се придвижат, насочвайки Т-клетките от пътеките на кръвоносните съдове в основата на замъка на тумора. Най-накрая, анти-VEGF позволява препрограмирането на туморната микросреда от враждебна имуносупресивна в благоприятна имунодопустима среда за Т-клетките войници, като понижава VEGF-медиираната активност на имуносупресивните миелоидни клетки и регулаторните Т-клетки. В имунодопустима туморна микросреда, анти-PD-L1 предотвратява деактивацията на Т-клетките, с което възстановява антитуморния имунитет. Насочвайки се към множество стъпки на имунния цикъл на рака, комбинирането на анти-PD-L1 и анти-VEGF създава благоприятна туморна микросреда за усилването на Т-клетките, повишавайки потенциала на анти-PD-L1 да убива раковите клетки. Следете бъдещите епизоди.